Здравейте хора, днес ще правя бюрото за грим. Да започваме. Имам тук няколко органайзера, както виждате. Това са 3 и този. Така. Мокър кръг ще взема. Специален спрей. Това ще направя така. Да, знам. Вода с едно специално... Вода с един специален препарат, който малко. Good. Мирише ужасно просто. И почваме да пеем. Всички от класа не знам защо викат слей. Това е толкова тъпо. Просто нямам думи. Така. Дилан. Са прашасали, като са местихме се с къщите. Ще се върна. Защо няма да се връщам? Perfect. Значи имам сенки, които ще са така тук. Добре. И така. Тук така. Окей. Without me. Spiralata me. Урушуми. За сенките. Четката за сенки. И няколко гланцове, но няма ги слагам, защото ми харесват. Как ми решат. Тук ще са спиралите. Огледалото, четката и тук. Ще се върна, като седям едни други гримове. Да, ще се върна, когато си взяла. Колко сега седим. Тук имаше тези модерните меки ногти. Значи, тук се взима. Значи, тук се отваря и това е сухо, както може да видите. И това е да се маха така спирала отгоре и отдолу. А тук, вече по-така. А тук да си прави стрелки или е тук така. Съседи тук така и така имам предвид. Или е тук и тук си слагаш. Но така си изглежда. Гордо. Да, това е много яко нещо. Което слагаме при... Това аз ще го сложа. Ето. Тук ще падне много тенки. Течни сенки. Течни сенки са като сенки, много блестящи, както може да видите. И аз използвам една точка, слагам. Малко пусна този път. И така изглежда. И после го колко. И ти блести носа. Гледам криво, например и така. Защото и тук ми е точката. И като гледам в точката е перфектно. Обаче като си гледам на себе си, гледам криво. Не знам защо. Да не мислите, че ми е просто гадно зрението. Не. Те ще сенки отиват при сенките. Логично гланцовете. Отиват при огледалата. Спиралата е много макефи просто. Ето е. Перфект. Слагам я при другата спирала. Тук имам още една спирала, която винаги използвам. С много мека четка. Тя при другите спирали. Така.
тези два гланца заедно с този гланц отиват при другите гланцове. Всъщност, ето това отива тук на всички гланцове. Тук. Така. Имам и още един гланц, който не съм го видяла. Който е мръсен. Който няма го слагам там, да виси с такова всички гримове с мръсен такова. Тук нямам гримове, но ще напръскам косата с парфюм за коса. Ето. Beautiful Hair парфюм. Ето Hair парфюм. Но това е на немски, защото сме в Нидерландия, а мама ми го е взела от Германия. Парфюмите, не знам тук да са. Enjoy. Много топло днеска. Просто времето е така гордо, обаче е много топло. Така. Kiss me in Dubai парфюм. После ще ви покажа как се казват всички парфюми. Къде ми е парфюм? Ето го тук. Без капачка. Капачката му е тук. Така. Който доста тежи и трябва да е отзад според мен. Нямаше да е лоша идея. Така. Сме в Дубай. Така. Нещо друго. Да. За очи. Ето. Такова за... То ми почти свършва. Трябва да си купа ново. Айде. Просто крем за очи. О май гад. Много е як. Беше уникално, но той ми свършил. За жалост. Крем за ръце. За какво? Но замислях, нали? Как не може да чуете? Ще си сложим малко. Добре. Това го махам така. Окей. О май гад, къде ми е? My AirPods. Където едната е вътре, другата е тук отдолу. Да, AirPods. Perfect. Така правят. Сигурна ли съм, че тук няма нищо? Сигурна съм. Ето тези два шкафа. Малко е мръсно, но какво да набера аз? Ако да набера. Още един гланц. За Бога. Тук няма нищо. Още един гланц. Значи, този гланц си го взимам просто. И си го слагам преди другите гланцове. Този, чакай да видя как се писва. Това ми реши. Знам, той е за вежди, например. Е така. Ако искаш по-огромни вежди. Това, според вас, яко ли изглежда? Кажете ми. Или си моите вежди? Моите вежди. Другата вежда. Харесвам се с тази парича, отколкото с тази на ананаса.
Аз не мога да ям ананас и мирише ужасно. Лайк. Сега ще се го изтрия. Това мирише гордо. Как се описва? Не. Само розовия може да остане. Опа! Бърках. Хотявам да си го махна това, че не мога да го гледам. Всъщност, шупа. Micellar вода. Имам две шишета, ето от другото там. Па браво на мен, колко път ще пропускам? Ако не се махне? Хотям го махна с мицеларна вода, не мога. Махнах си го, но сега като е мокро, ето, така ми стават вещи. Ох, порепите са ми се мокриха. Добре, ще се върна и сега. Окей. Тая дупка не ми харесва как стои. Както може да видите. Нази дупка там. Така че ще взема и това широка вълна. Готово. Така по-хубаво мисля. И ето може да се върна радост. Обаче ще направим едно нещо. Yes. Готово. Това е просто смукачка. Дупча спокойно. Знаете. Яко.